В играта съм. Всичко трябва да поправим отчета. Що, какво, някакво нападение ли имало? Бац инвазията на пръв. Имаше 8 нападения, бац. Аз в най-кофти момент съм изчезнал. Искаха да превземат 8 пъти... Резорт. Наш... Резорта пък. Но отиден с терминатора беше в почивка. Капа. Да. Сега тук някакви неща. Правим и... Между другото, бац, нали имаш динамит? Не, имам флеери само. Мислех, че имам динамит, но реално имам само флеери. Може да ги устрелваш канибалите, те като са, нали, много... Да, с флеерите реално мога да ги стрелям, да. Абе, тук стана огнището 2016. Чай да разгледам, да влезна вътре само да видят нашите зрители, които евентуално по-късно са се появили. Уважаеми зрители, чакай, тук е камината. Чакай да запада да седим на пейки и видиш за какво става. Айде. Седам. Постана! Момчета, аз ви оставям, се метвам към стрима. Добре, добре, баци. Приятно гледане. Баци, защо толкова силен огън излиза направо? Не знам ти как го виждаш, но... При мен се разпалва и в... като гори си гори както трябва. Много яко, уважаеми зрители. Вижте тук какво неща ще се строят. Вижте тук какво става. Скандал. Добре, къде е? Аха, точно се шака. Къде е шейнат? Да тръгваме. О! Гости ли ме? Как така бе? Как така бе, момчета? Как съм на... Чакай бе, какво става? Защо? И аз умирам. Не, момчета, не умирате, моля ви се. Само няма да умирам, бе. Тръгвам си. Много тежко стана изведнъж, момчета. Това кръв няма ли да се махаме? Та, мадама тук, където лечи. Да, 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 сега ще го правим. Така. Дали съм решил дали да правя поредица на God of War? Ти често казвам, още не съм. Още не съм решил. Добре, аз ще влизам тук. Ме така, мина се прецак. Добре, няма значение. Тръгвам аз. Аз ще това ти помогна. Добре. Цветане, баци, да ти кажа честно, още не сме видяли голяма част от промените. Обаче пък стоиме здраво. Защото много бързо с тия дървета много бързо падат. Момчета, има ли възможност някой да ми даде нещо за ядене, защото... Нямам за ядене. Аз май взялох последното. Ами аз сложих някакви неща, обаче те не си взяли още. Имам за животните га. Дали съм... дали съм пробвал Far Cry Primal? Не, често казвам. Не ми харесва много Far Cry 4 и... Far Cry Primal също. Не знам. Бац, то повечето големи игри. И доста сме сприказвани тая. Нещо куцат. Добре. Има някакви катапулти. Всеки говори за някакви катапулти от... Както е почнал стрим. И аз реших да ги спомена на накрая. Какви са тия катапулти? Катапултите бац са, все едно както си представяш катапулт, може вътре да садаш камъни, всичко, дори животни бац, стрелваш канибалите с... С катапулти ли бац, скандал? Това ще толкова, шака ще толкова малко, да верим, само малко не си. Това ме е пълно. Я? Да. Ай! Прави въртики, Ники. Браво, бъде. Дали ще има още епизоди на The Culling? Някога, ако реша да стримвам, може. За сега нямам такива планове. Бац, имаш ли една пръчка, Ники? Имам, бац, да. Точно току-що. Влез в къща и ще видиш точно
Не, армор от храсти няма да правим. Учите. Ето горе бац. Не ме изкиф. Ето горе бац. Тук бацам бута. Учете, какво има за строение? Ето пък, виж как стана това. Как стана тая ленска глава така. Тя сега ще отгоре в пода бе бац. А пак ли е някакви шкафове, които искат 300? О, те с два шкафа ли бе, бац? Бац, следващия път, като влезеш в къщата по глина, ще видиш един елен, който бива през табана. Къде, къде? Ето го е така, бац. Елена ли бе, бац? Добре. А, не, момчета, момчета са ми чуждите. Ето един шкаф на острик. О! Запалих се. Замирисна избира човешко. Аре! Или не мога да се фана за това докато горе. Аз между другото имам еленско в мене, бати, чакай да послуша тук на. Служи го да съхне. Бог се дай една вафлишка, бац, молец. Бац, имам само. Имам само домашни люди в себе си. Как да стане? Освен да отида да отворя два куфара. И ако има някъде. Ето, ако има, той може само да отида. Има ли да? Търси. Толко има куфара. Е, изи. Изи. Адриана е пак е тук. Знам за Path of Exile, ама аз за да играя Path of Exile трябва да имам целия свят време свободно на света. Иначе crazy number. Много добре знам за какво става въпрос. Също не конкретно за играта, а за жанра и тъна. Имам много приятели, които са зарибени с Path of Exile. Добре. Но както Diablo и тази игра, трябва това. Нищо друго не се изисква, съм просто да имаш време. А това е нещо, което аз почти нямам. Защото там, да, не е нужно да има някакъв скил, това е просто трябва да гриндиш. Гринд for life. Това на къде ще падне или няма да падне? Да. Аз реших, че пада. Виж, то мъкнахте, момчета, какво става? Бац, тук. Много сериозно ли? Да, сериозно. Съсредоточени, бац. Аз търсих някаква храна, само гледам какво да бац. Аз от глад нямам сили да говоря вече. Искам да построя всичко. Аз между другото още не съм ял в реалния живот. Та храна, дето колко я чаках. Ей, бац, то аз направих почивка, ама вие нищо не сте почували, не знам. Бац, аз точно ще трябва да го правя през почивката. Това обаче реших да построя покрива. Тогава да го направим. Да. После заговорихме тук за нещо друго и заправим. Момче, тя ще взема една отрова гъба. Поне докато го правиш това да хапваш. Тук някъде долу под езерото имаше малини, баце. Не знам дали ги... О, Диан Петров, привет, баце. Супер сме, благодаря, добре. Много добре. Гъбите си появиха, баце. Шо, понеделник. Има гъб кой? Появих се гъби. Те са отровни, бе, бърз. Те са отровни, тия гъби. Как ли? Мини червени са. Не, че... кафяви са. Къде бе, баци? Точно там до раклата имаш и баци. Вие какво правите, момчета? Продължава ли да се занимават с някакви храни? Аз търся храната. Аз гъби някакви събирам, баци, ама... А тия дънери повече ни. А защо има тук някакви дънери? Защото не съм видял пи***. Е, още ли? Паци. Кво става? Избъсък. То май дънерите приключиха така като гледам. И сега вече приключих.
да. Ще строим ли нещо нагоре или това е? Ами нагоре... Или тук почваме това? Почвам да го строим, или тук почваме айфелово такова? Цяло, да. Идеята беше да правим някаква мини къщичка, бац, която стане голяма като цяло. Правим айфеловата... Но както кажете. А, какво? Чакай, това за айфелово такова не чух какво каза. До нея да направим? Или върху нея? Върху къща айфеловата кола ли? Ми не знам. Това се почваш ли айфеловата кола? Не знам, а вижте колко яко ни изглежда това отдалеч. Много яко. Да, да, да. Аз искам да я почна айфеловата кола, бац, но искам да я завърша вътре в къщата нищо. То трябва малко пръчки само и всичко е готово. Много кефи модерната брава. Има часовници. Как на момчета най-накрая? Ви сте папагали. Добре, отивам за пръчки. Чай да топим. А за какво са ви пръчки? Ами има там някои неща, примерно кошница. Да, има някакви неща вътре, които искат пръчки. Да, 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 добре. Трябват ли много? Колко пръчки трябват? До 80 пръчки. О, гости. Идвам. Че съм, умирам, умирам. Тръгвам си. Yeah. Тук някакви води няма да си. Няма тук, бе, приятелче. Аз не мога да фана. Но тенк спасителя връща. Ти шо не мога да фана то, бе? Ай, по-сериозно, бе. А, така. Ники викаш, тия храни са готови, така ли? Малко от тях, да. Нищо май не е от тях готово. Ами аз изядах една готова. Да, и аз го изядах тук, що? Ами няма повече. А тия тук са моите са развалени. А тук моля го са това. Не са това развалени. Махаме. Нинджите. Само нинджа не сме, баци, просто имаме катана. Много ми харесва обаче как изглеждат нещата. Събирам някакви съчки тук аз. Сега ще събирам. Просто разглеждам резорта, защото става мега найс. Бат, сравнение с стария, колко добре ни има. Да, да, в цепа. Това са добре. Там ставам пръчки тук. Къде има пръчки тук, бе? Опа, откъм от дърво. А това катаната реже ли? Нещо, тя реже много бързо. Тук направо дабл кил. Тук направо дабл кил, уважаеми зрители. Рекс Пот с лека баци успех на изпита. Нещо тук записано. Оха, някой не изпита ли кил е успех? Знам какво да си не изпит. Вакси се беше забъркал, уважаеми зрители. Много тежко при това. Искам да излезе нещо като Alien Isolation, и аз искам бац. И аз много искам. Ники всичко наред ли е, бе, бац? Опитвам се тук някакви работи, бац, обаче. Правим ли ги? Тук има ли нещо за ядене, нещо? Защо нищо не мога да ям тук, бе? Къде баци на сушениците? Да, бе. Аз мога баци. А, хапнах. Е, са хапнах. Чакай. Аз ще ги направя тия неща вътре, да може все пак къща да ни остане тук. Тук ще останаха готови, нещо да си ищите. Добре.
Anyway. И аз отивам, аз нося пръчки, бе. 56 бата става. И аз нося 9 ли там, колкото може. Ма Фелкс, нямам стрим бата. Като ще заключиш, нямам. Стига съм си дал на тия пейки. Трябва ни тук един череп. А тук какво ни трябва? Добре. Още 11. А само Ники, като гледам какви неща прави, е скандал. Да, обаче имаме проблем. Вокси, не ба баца да го измислиме това нещо, защото... Баца. Мен ми дава да спрям. Но ти дава да спориш ли? Ами да. Това, което искам да го направя, не се... Не знам. Ка, добре. Тук съм баца, казвай се. Е, можеш ли към да дигнеш ли стълби, защото аз не мога. Не, не съм направил нищо. Стане. Няма лък. Само стоиме до сега, нищо друго. Взехме модерната братва и катаната, без да... като бяха спрани канибалите. Мисля, че си го направим много високо, бати. И след това ги пуснахме и само сме стояли. Добре, да го изтрия тогава. Не, не е много високо. Чакай. Просто трябва да ги направят малко. По-назад ли ги правиш, кажеш? Да, не. Да, висока е бацата. Сега ще направим стълби и ти покажеш до къде да е граница. Да, ще има дискотека. Ще има баца. Чукай сега. Ей, една пръчка ли е, мен? А тук какви неща има се стрят? Ооо, елеганс. Виж бацка, как да е. Е такава височина горе-долу. Архитект Вокси Ники ли е? Усми се забъркали паци. Много вие момчета, наистина сте много хапнати. Аз просто събирам всички тук. Паци, вилата е почти готова. А от вас две есента баци. Какво става тук, бе? А това е... Това е какво? Това е това тук, бе? Вижте колко е скандално. Майко! Това значи, няма къде съм учил след седми клас, бац. Дали разцъквам Heroes of the Storm? Не, често казано, скоро не съм играл. Чакайте, аз мога за още пръчки. О, добре, събрал съм. Трябва една заечка кожа от някъде. Да, роутин я чакаме, ама... Нещо много време я чакаме. Да ви излезе най-накрая. Да, знам, че можеш да слезе. Баци, поздрави от Брюксел имаме. Охо, много благодаря. Поздрави от Брюксел. Лудница. Тук всичко ли построихме? Да. Добре, не става да. Трябва ни един плат. И 9 пръчки. Ники, баце, кое не става? Височината ли? А Ники е някакъв толкова във филма. Че чак такъв се дразни, баце, не става. Добре е височината, добре е. Добре, обаче не мога да ви слова тези стълби. Ела. Правильно, баце, чакай. Нещо не мога да го преценя. Какви оценки съм изкарвал на изпитите след седми клас? Не си спомням, баце. Изобщо честно да ти кажа. Аз завърших 12-ти клас преди 11 години. Звучи. Да. Направо звучи много, много дърт. Така че, а пък камо ли за след 7-ми клас изобщо? Нито си спомням за какви изпити е ставало дома, нито нищо. Съжалявам, но...
чакай, но... Ама чакай. Явиш бати стопите? Ама ние сме... Еле? Ние май малко прички сме и се скъбили, аз не ще се разсеймам по този чат. Чакай, бати. Да, добре, сега остана само от другата страна. Добре. То тук да не влезна в фейзерото ви, бати, как така? Леле. Няма да влезна в фейзерото, бати, всичко е наред. Ще отида да оставя 10 пръчки в къщата. И аз отивам там за пръчки. Доставка на пръчки. Може си оставам оръжията, бати, всичко е. Добре, ще отивам да хапна и пия на вода и съм готов. О, тук остана само една кожа. Да, и тук в камината остана да се достри баци. Огъня ли, нещо се. Той се разпаднал ли пак? Добре, къщата е готова. Да, къщата е готова, наистина. Какво почваме да строиме тук? Какво става? Игра. Мале, тук ще е много скандал, това почваме ли да го стриме? И става гледка към планината. И към къщата, баци, и към езеро. Адското. Ех, майко. Баци, тук те, Ники, тук те стълби малко изкачат нагоре. Те, баци, няма нагоре ли? Да. А те тук нещо, единия край, всъщност... Аз събирам някакъв тъм. Сега ще може да се пада, но... Не, мисля, че е добре. Но тия си качат нагоре, да. Ако искаш да ги направя, баци. Много е красиво, не знам. Да се пробвам ли? С Бат Готи обмислим ли да играя The Forest или GTA 5? Не сме говорили скоро с Готика. Трябва да го питам. Мога да цъкнем нещо, винаги, естествено. Дали ще има Бенет? По-скоро не, баци. Ще си цъкаме straight up до 11:30 The Forest. Добре, момчета, почваме ли да строим? Аз пак го задам този въпрос. Да, баци, аз съм подхванал тук някакви камъни, така че... Баци, може да строиш платформата, която е фиксирана дъня. Да, мисълта ми е... Добре. За да можеш да продължиш нагоре, а? Ники, ладно, виж ти... А къде ни е... Къде ни е шейната, бе? Тях как си ви... А, добре, виждаме. Бат се перфектни са стълбите. Добре. А ти ето изкачаш нагоре? Защото никъде от един дефакт отгоре, няма да може да се качим плавно, той да слезе на стълбите. Еми, бат имаш... Три други стълби, дето мога да следиш от тях, така ли вече, така че... Да, има и друг проблем. Принципно първото стъпало е малко по-високо и май няма да може да го хващам. И ще се подиме. Христо Беге, да, има водна пещера, но ние няма да оцелем там. Какво става, аз не мога да строя. Бат си пробвал друг кагъл просто. Да. Тези стълби мисля да ги преправя само. И как не издържа? Вокс се направо не издържа, като има някакво съвсем малко разминаване и... Той трябва да фиксне нещата. Да. Това е силното забъркване. Правя ги. Това показва силната забърквини. А ние цепиме дърва, докато вали дъжд. Супер приятно. И сега някаква жава ще ни захапа. Някой гърхти ли е, не? Само в част направи грешка. Каква грешка е, баци? Баци, няма ги стълбите вече. Как ги няма стълбите, бе? Баци, стри ги без да искаш. Стри стълбите ли, бе, баци? Не. Аз затова си цепя дърва и не се занимавам. Не да стане фал. Я виж, баци, сега. Само, че са малко по-назад. Не в смисъл, добре са. Много са добре, значи. Ади става за стримера. Дай ще направя стъпите от тази страна. Бац, готов си, разбираш ли? Да, бац.
Направихте ли стълбите? Направо съм ги горе-долу. Перфектно. Но... смешно как се чува чап, джап, джап, джап. Как джапаш в водата? Виждам едно сайтче за игри, G2A, по-ниски са цените, например за The Crucible. Още рече, взем си играта или за някакъв период. Баци, във всяка една игра, която купуваш от G2A, пише точно какво купуваш. Обикновено, ако има нещо, което е за някакво време, или е някакво демо, или нещо такова, или е за някакъв регион, то го пише с червени букви, така че не вярвам да вземеш нещо, което не ти върши работа. Последно време обаче специално за G2A много хора се оплакват, че имат такива скамери, продават някакви неща, а реално после си ги деактивират и по-сигурно е като че ли все малко повече да платите, въпреки това по-малко от Steam примерно, но да си го вземете директно от G2A, отколкото от някой човек.